Здравейте, аз съм Вензи. Ето, че отново е неделя. Любими ми ден от седмицата, защото предстои поредната ни среща в забавно музикалното предаване Музика, музика по БНТ. Здравейте и от мен, Йоанна. Това е предаването, в което всяка седмица ви представяме различни, интересни и популярни български изпълнители. Те могат да бъдат както вече утвърдени имена, така и млади изпълнители, които те първа са се запътили нагоре към върха. Важното е да са талантливи, защото това е качеството, което ние най-много ценим. А днешната ни гостенка е точно такава. Млада, дръзка, провокативна и независима. Освен това е много мила. Хайде, Вензи, стига още малко и ще вземеш да се влюбиш. Би го направил, но преди това е време за първото изпълнение на нашия специален гост. Мила Роберт. Аз съм сама в своята глава, а ти си така добре със своята жена. Тя е далеч, но пак си е с теб. И аз съм далеч, но пак си си в мен. В моята глава, огромната тя, пак съм сама, дори с теб в нея. Моят стар мъж е до мен, но вече не съм в негов плен. Не мога да спра, да чувствам тъга и малко вина, че пак си мълча. Боли ме за теб, любим моя стет, вярвам, че пак ще се слем в так, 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 ак, ак, ау, в так, фак. Мисля за теб, къщя те на глас. Чуваш ли ме от морето до нас? По вятъра ти изпращам писма, но сякаш от Лондон отваря ги тя. Не стигат до теб, мисля си аз. Остават си там за някой друг час. Искам да спра мисълта, обаче от мен по-силна е тя. Не мога да спра, да чувствам тъга и малко вина, че пак си мълча. Боли ме за теб, любим мой естет, вярвам, че пак ще се слем в так, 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 ак, ак, ау, в так, фак, так, так, ак, ак, ау, в так, фак, так, так. Аз мога да те обичам така, както обича само силна жена, но от твоята страна не е така. Какво това и какво това? И никога пак не ще се слем в тази. Радост. Здравей, мила! Добре дошла при нас. Страхотно парче, точно в твоя неподражаем стил. Наистина поздравления. Благодаря, благодаря много. Здравей, здравей и от мен. Наистина уникална песен. Много силно изпълнение. А от кое спеш на китара, всъщност, да ни кажеш? И кое беше първото, пеенето или китарата? Пеенето, със сигурност пеенето. От дете си се опитвам да пея и не можех много дълго време. Сериозно? Да, само може и сега да не си мога. Не. Но много исках. Слушах там Мара Кери, много беше смешно. Но пропях реално чрез Белослава, пропях някъде на 7 часа. Горе-долу. Много добре. Бях. И просто пропях. Твоята майка ще се чуди. Твоята майка също. И оттам на сетне вече се опитваме и горе-долу. Се надявам да успяваме. Ти си на 24 години и вече зад гърба си имаш дебютен албум. Да, който ви нося между другото. О, страхотно. О, колко мило. Заповядайте. Много благодарим. Ако си го слушате в колите, много е удобно за коли. Чудесно. Още имаш 13 авторски песни. Албума се казва Ego Trip. Какво е усещането? Дългоочакван ли беше или повече от дългоочакван този албум?
Ами от дете си мечтая да имам албум. Този специално много време го мъдрихме. Някъде 2 години го искахме да го направим с Явор, с който го направихме, Jazz Dork. Супер! Но е много странно усещането. Малко е неудобно. Защо? Малко е такова... Фу, направих! И със сигурност през годините ще го виждам и ще го чувам по различен начин. Когато един албум се прави много дълго време, това означава, че си успяла да подбереш есенцията от всичко това, което си създавала. Така ли е в този албум? И, те са напълно нови парчета. Не са от тези, които са издавани като сингли. Okay. Сред тях единствено от тези, които са издавани, са Всичко рязко светва и Такт, първото парче сега. Опаднаха много парчета. В принцип трябваше даже да са повече, но не успяха да минат последния тест. Това става ли или не? Ти си едно необикновено момиче, имаш много различни таланти. Пишеш песни, рисуваш, на ти си с фотографията, че си артистичен спор няма, след като си завършила и надпис. Защо обаче избра пеенето като основен твой талант и израз на теб самата? Ами, просто гледам да слушам детето. Защото Мила, като беше на... Еми, детето Мила, дето, като беше на 5-6, горе-долу това искаше да прави, стоеше пред Супер. MTV и VH1 и беше така. Yeah. Цял продукцията на един музикален проект, и като клип, и като всеки малък детайл, мене ме вълнува много. И имам щастието да съм заобиколена от хора на моята възраст, приятели, които също се вълнуват от това и да го правиме заедно. Без кой знае какви амбиции, но с вяра, че има смисъл. Това, което мен най-много ме впечатли в теб е, че от съвсем малка правиш концерти, от 16 годишна, но преди това си започнала с концерти на улицата. Свирила си на улицата, mm-hmm. като yeah. уличен музикант. Това вярно ли е? Да, абсолютно. Събирахме си пари да си купуваме разни инструменти. Неща купихме си укулелета с моята приятелка Жулия, с която го правихме. Билети за театър. Така използвахме си като едни допълнителни джобни за нашите интереси. Много готино. Това всъщност не беше ли израз на твоя бунтарски дух? Аз съм си бунтар с това, че правя смешки, че... Но каква ми е каузата е по-сериозен въпрос. Да. Каква ми е каузата? Каква ти е каузата? Искам да генерирам честност. Честност? В себе си и в хората около мен. Мисля, че това ще бъде готино да стане тренди. Как да мислиш да го постигнеш? Ами като аз съм, гледам да се старая да бъда такава и ако могат някакви хора да ме последват в това, много се радвам. Да не ни е срам от нищо. Това да е много ние. Хубаво. Нали, то в крайна сметка, това е ролята на изкуството, нали? Да движи напред човечеството. Да бъде искрено, точно така, да бъде искрено, да идва от сърцето и да повлича все повече хора след себе си. Сега обаче... понеже ти не си сама с концертите, стартирали на улицата, има и други световни изпълнители, които ние искаме да ти покажем, които са изненадвали своите фенове с улични изпълнения. Нека да видим кои са те. Започваме с мегазвездата Ед Ширан, който не крие, че е стартирал кариерата си спящ по улиците и свиращ навсякъде, където може да намери публика. Още от тогава талантливият музикант пише свои песни, което е рядкост сред световно известните музиканти в наши дни. Неговият хит Shape of You е най-стримваната песен на всички времена. Въпреки това, той никога не забравя откъде е тръгнал. Ако се наложи, пак ще спя на кръговото и ще правя концерти, стига да има кой да ме слуша. Обича да се шегува Ед. Следва друг фантастичен изпълнител, Джон Ледженд, който също не се срамува да се слее с тълпата. При едно от посещенията си в Лондон, той спонтанно решил да изненада феновете си, когато видял пиано на една от спирките в метрото. Звездата веднага била заобиколена от стотици почитатели, невярващи на очите и ушите си. Те споделили в социалните мрежи, че Ледженд нито пробвал пианото преди изпълнението си, нито пък си носил ноти. Е, това е да си голям! И за финал оставихме неповторимия Стинг, който въпреки, че се радва на световно признание, с готовност свири на улицата, ако това се налага. Може да го видите в Нью-Йорк, в Тоскана, в Марокко, а през 2018-та отлетя и до Флоренция, за да направи импровизиран концерт в знак на солидарност към италианските граждани, протестиращи срещу затварянето на фабриката, в която работят. Много е готин този Стинг, нали? Винаги съм смятал, че контактът с публиката е безценен, дори когато е на улицата. А сега е време да видим още едно прекрасно изпълнение на младата и нестандартна певица Мила Роберт.
Дните ближат краката ни, пясъка блести по телата ни. Синята луна ни гледа, тя е наша, само наша, Саше. Потегляме, Александре. С тия сме били поетични, нека станем малко цинични. Много, много лични, но все така симпатични. На сутринта ще ти опържа лук, а ти ще зашлепиш с чук картината, която нарисува с нощи. Но моля те, не я чупи, а само я закачи на стената ми. Но не във Фейсбук, моля те, а нека си остане лично. Нека си е наше, само наше, Саше. Очите ни са и море, и небе, и космос, и какво ли не. И цялата история е леко клише, но такова трябва да е. Наше си е, ей, Саше, само наше, Саше. Саше, как те чакам, Саше, сей. Чакам те вкъщи, чакам те по мъжки, ела да се разберем, бе. Извънлеца позвънявам, затичах се да отворя. Сигурно е Сашето, задъхам се с килитка, че съм в ръка. Не ми трябва цветя, искам само да разбера. Но отваряйки вратата си, падам на главата. Троша струшия, мозъка ми е пихтия. Сашето пък плаче, малкото юначе, закъсня. Очите ни са и море, и небе, и космос, и какво ли не. И цялата история е леко клише, но такова трябва да е. Наше си е, Саше, само наше, Сашенце. Страхотно изпълнение. Уникална. И много сте сладки. Мила, ти сама пишеш текстовете си, което изобщо не е изненада, защото майка ти все пак е Ваня Щерева, майстор на перото. О, да. На какво те научи тя? Със сигурност ми е дадено от нея да го правя това, но гледам и сама да си ги пиша. Даже и всъщност тази китара, която видяхте, на нея пише и музиката. И така отивам при моя приятел Явор с музика и текст. И виждаме какво става. А за какво най-често пишеш и какво те провокира да седнеш за белият лист и да тръгнат думите, които така интересно редиш? Ох, ми гледам всеки ден да пиша по принцип, особено напоследък. Така че гледам да не търся вдъхновение. Но най-хубавите песни наистина са си вдъхновени от някакви реални случки в моя живот. Ето, примерно, първата песен, която изсвирих, беше за една любовна мъка. Втората песен, не бях влюбена, пък много исках да се влюбя. И всъщност Сашето е действен глагол. Такова, Саше се влюбя, Саша направи това, Саше. Да, мъж по принцип много помага. Мъж е много добре да има. Така, да. Да, има ли мъж, горе-долу става хубаво парче. Няма ли мъж... Какво трябва да има? трябва да има някакъв проблем със сигурност. За решаване. Да, но пък имам и две песни, които са без проблем. Напротив, всичко е лекота и приятно. Всичко рязко светва и последната песен от албума Все по-добре ще става. Които са изцяло от щастие написани, които са много поради приятни. Поради липса на проблем. Поради липса на проблем. Да, и много хора ми казват последните песни от албума, това е. Да, защото ние наистина сме свикнали все повече да слушаме песни, които пеят за някакъв проблем, за някаква любовна мъка. И са много малко тези примери, които са за нещо позитивно и ти носят добро настроение. Така че те поздравявам, че си седнала и си направила такива страхотни песни.
Благодаря. Благодаря, надявам се още. В нашото предаване обичаме предизвикателствата и искам да видиш какво сме ти подготвили сега. Йоана, ти си. Да, само да поясня, че следващата ни игра ще тестваме бързината, с която ти пишеш текстове. Ако в него има и лека ирония, ще бъде наистина супер. Готова ли си? Айде. Добре, аз сега ще прочета условието. На видеостената ще се изпишат 6 произволно избрани от нас думи. С тях трябва да напишеш текст за песен в твоя характерен стил. Задачата е всички предложени думи да бъдат използвани в текста и естествено той да има смисъл. Така, за целта разполагаш точно с 1 минута. Вензи ще засича времето. Okay. И ще видим какво ще се получи. Искаш ли да пробваме? Да. Готова ли си? Да, може да ми дадете китара направо и с китарата да го направим. Даваме ти веднага и китара. Готова ли си да пробваме? Готова съм. Добре. Вензи ще прочете първите 3 думи, аз ще прочета останалите 3 думи. Готова? Хайде. Окей, айде. Време е за първите 3 думи. А, да видим. Вяра, шега, жена. Следващите са работа, лъжа, дъщеря. Ти си. Аз съм млада жена и приемам всичко на шега. Имам силна вяра в това, че трябва много, много работа. Работа, дори да си нечия дъщеря. Трябва работа, трябва работа. Имам силна вяра в това, но приемам всичко на шега. Smooth operator. Smooth operator. Smooth operator. Smooth operator. Да, това са жена, шега, всичко добре. Перфектно, уникално си. Вау, наистина много добре се получи. Мешки и закачки. Направо, направо ни напълни сърцета и душата с тази импровизация. Много добре ти се получи, браво. А сега, преди да продължим с нашия разговор, ще помоля Вензи да ни представи най-новото и интересното от световните и български видеопремиери. С удоволствие. Днешната видеопремиера е много специална, защото тя е на едно момче, което отдавна ни пише на нашата Facebook страница. Той се казва Пело и редовно ни праща своите песни. Обещахме да представим последния му клип и сега е време да изпълним обещанията си. Не, искам да го 16-годишният Пел Кръстев от София е едно супер талантливо момче, което познаваме като подгряващ изпълнител на група Скандал. Въпреки, че се занимава с музика само 3 години, той вече има над 10 видеоклипа зад гърба си. Последната му песен Всеки ден е по негов текст и в нея той разказва своята лична история за нещата, които са му се случили и са го накарали да гони целите си до край. Посланието към хората е да не се предават, да се борят, да преследват мечтите си и да вярват, че когато искат нещо много силно, то винаги става. Пел Кръстев всеки ден. Като леопард. Където и да отида, чувствам се добре заради това, кое живее в мен. Е, мила, какво ще кажеш за 16-годишния Пело? Точно като теб, сам си пише текстовете, работи при Бате Пешо. Ти като артист с много опит, какво би го посъветвал? Който също работи с Бате Пешо. Какво би го посъветвала? Мисля, че си абсолютно на прав път. Има много хубави устни, ще стане много красиво момче, той нали вече, но мисля, че ще му се получат доста нещата, стига да не спира, стига да вярва и да го прави, то постоянството ражда успеха. Аз знам, че ти си много искрена, защото ти сама каза, че се стараш винаги да бъдеш искрена, прямо и никога да не лъжеш. Това по-лесно ли е от онова с иронията? То е иронията, е шегато си, е част от чувството за хумор на човек. А, така. Аз не мисля, че е неискрено. Понякога стават проблеми, няма да ви лъжа. Стават си проблеми. Обаче, после всичко се оправя и хората, когато се обидят от нещо, мисля, че растат. И е за добро е.
Много философски казано. И много добре казано. Да. Като бунтарка ти обикновено не правиш това, което се очаква от теб, а това, което ти искаш и ти усещаш. Да. Не е ли малко странно за такова мило момиче като теб? Ами... Да, не, аз съм много мила, защото така го усещам да бъда. Със сигурност не бих искала никога да нагрубя някой човек и когато това случайно се случва, защото съм много така, много говоря каквото си искам и някои хора не ми се обиждат. И винаги ми става изключително мъчно и се опитвам да оправя нещата максимално бързо, но понякога хората имат нужда. От време. От време, за да го осмислят. Има си процес, да, в който осъзнават, че моята интенция не е била лоша. Мисля, че бунта е сестра на смирението. Това винаги съм го казвала. Много интересно. И мисля, че ако се бориш за нещо и се бунтуваш за това нещо или срещу някой, въпреки че аз може би се бунтувам срещу неискреността, нали, ако се бориме за честността. Но няма как да стане, ако не желаеш доброто на всеки около тебе, защото негативните емоции ощетяват. Повличат. Да, и също предизвикват такива обратно, а това не е това, което искаш. Ние видяхме, че правиш парчета и с други водещи. Да. Ние тук си Лана. Да. Сме на линия. Да. Ако ти потрябва. Да, нещо какво така. Каквото и да е свързано с пеене. Бунтарски стил, ние сме може готови. Може и смирено, може и бунтар. Да, да. Ами хайде. Ами хайде. Това беше деликатна самопокана. Не, направо в някой твой следващ проект. Да, и сега шегата на страна. Подготвиш ли нещо ново, с което да ни изненадаш и да ни провокираш? Сега си много готин, но кажа, не. Не, мисля да си почивам вече. Правих албум, какво? Провокации и работи. Аз мога да провокирам единствено, ако направя отново чалга кавър. Това ще ми е провокацията. Което имам като идея. Но ще видим. Сега ми предстои да издавам клипове на песните от албума. И това ми е идеята. И също искам да започна... Аз съм започнала вече. Но по-сериозно да пиша отново, защото вече съвсем нови звуци имам в главата си, съвсем различни от този албум. И ще ми е интересно да видя къде ще ме заведат. Не търся толкова провокация, а по-скоро да се чувствам добре в това, което правя. Очакваме с нетърпение всичко ново, което предстои да излезе от теб. Така че сме на стендбай, чакаме. Да, и това дето си е сериозно, където ти го казахме, нищо, че се смееме. Аз абсолютно ви мисля. Значи всеки, който ми каже нещо подобно, влиза в един списък в главата ми. Ами си по-нагоре в списък, откакто после може си вадиш. Абсолютно. Я да видим, този каза, този каза. Този ми каза! Ало! Служи в началото на твоя списък. Да, ако може по-нагоре някъде. Топ 10, примерно. Да, с удоволствие. Мило, много ти благодаря, че беше наш гост. Пожелаваме ти много успех и на албума, и на цялата ти кариера, която смело буташ напред. И няма да те пуснем обаче преди да ни изпълниш последното парче. Буклук. Извинявайте, нараних ли ви? Аз съм буклук на млади нива, имам чисти старини. Ти си с мен, не е проблем. Сами ще се заведем до най-близкото вкъщи. Все е по-забъркано му къщи. Ангела ми вече но ни стига, сме били маймуни. Стига, вика, лягай тук, стана светло и не ми пука. Писна ми от тая скука. Не искам мъжа ти, мила. Не искам мъжа ти, споко. Искам само моя мъж, моя мъж е веднъж. Не искам мъжа ти, мила, не искам мъжа ти, споко. Искам само моя мъж, моя мъж е веднъж. Извинявайте, възмутих ли ви? Аз съм мила през деня и много груба през нощта. Ти си с мен и е проблем. Най-добре да се разберем за някой друг ден. А малко по-трезвени и будни. Ангела ми не разбра как стигнахме до тук. А ти си шефа на това да си краля на нощта. И буклук на сутринта. Не искам мъжа ти, мила. Не искам мъжа ти, споко.
Искам само моя мъж, моя мъж е веднъж. Не искам мъжа ти мила, не искам мъжа ти споко. Искам само моя мъж, моя мъж е веднъж. А тя те чака някъде там и се надявам да си сам. Ама ти си нагъл и не те срам, от тях не го приемаш като храм. И затова си водиш цял харем, да не останеш на сухо някой ден. Винаги да има за пиене, винаги да има за ей. Не искам мъжа ти мила, не искам мъжа ти споко. Искам само моя мъж, моя мъж е веднъж. Така завършва днешната ни среща с прекрасната Мила Роберт, която внесе много свежест и неподправено настроение в студиото ни. Тя определено е различна и уникална, а това винаги се възнаграждава. Знаеш ли какво си мисля? Мила със сигурност ще стигне далеч, защото тя е от онези млади изпълнители, които знаят какво искат и как да го постигнат. Пожелаваме и го. А ако на вас са ви харесали вълнуващите изпълнения на Мила, може да изгледате отново днешния епизод на официалния сайт на БНТ или в нашата Facebook страница. Във Facebook може да ни пишете за всичко, какво ви е харесало в предаването ни, с кого искате да ви срещнем следващия път и какво искате да го попитаме. И не забравяйте да сложите по един лайк под селфито ни с Мила. Селфи ли каза? С Мила. А нашето финално селфи къде е? Спокойно, не можем да приключим без да се штракнем с теб за фейс. Ми хайде, дай по една усмивка. Штрак! Чао! До следващия път!